хора, аз съм Хери 95, снимам от друг ютубър таблета. Да, и ще играем днес бръсна игра. И сега ще играем на Clash Royale. И ще играем Clash Royale. Това е онзи профил, дето на 7 арена. Със славата и спарките. И да, ще направим един дек на двете. Ще направим един лично мой леко. И Боби, който ще може да кажи да се Скачихме вратата. Дали как? О, аз казах. Ти кажи сам кой е. И това е, той прави някакъв дек, ама Хограйдъра, Моя си. Хограйдъра се стее на врата. Конспела ще го запазим. Реджета, ламата. То балон го ма. То дека стана 4.9. Не ми ли вярваш? Чуй, то не вярва. То стана. Абе, я. Ко се занимавам с той хуй? Абе, аз не си помня да сложиш. 4-8. Махам лавата обаче. Да, Не. Или да. Не знам. Да, махния. 4 точка. Електро от Маджика. Аз съм 4, вече 6. Забо. Също тук правим клип. Това е... Да. Батли! Това на който влета? Един китаец за... Диндо. Това е. Лава, Ханк и Спарта, аз съм бе. Майнкрафт това. Сателви. Сега го дразиме с този голем и рейджа. Кога ти на четвърти? Боби. Поебал съм те. Хера ми да я всеки път гледам. Ти кога си не Шиш. Отваря бе. Къде там ми пускаш майка ти да го? Аз си знаеш кога ми съм узел това мазе. Хуй. И хера ми, ай малко по... Аре бе, ми. Така бе. Естония конспирирана на хъх майка ти да еба. What the fuck? Това е лежа с лебедите. Такова бе. Абе, но това е моя игра, хера ми да я всеки. Ти не му ядеш. И ти не може да я. Това вече нямаше слайдиста, lega, ще се тай вече ги няма. Да? Изтъг си просто. Защото си така телефон в локта. И не само един път. И да си пластичка. Нали? Големо за кулата. Той не гледа. Джи-джи! Джи, само. Джи, Батярнят. Ах, това не е защита по въздуха, е хуй. То балон ми наебал мамата. Фики на прасе! Попрещарам И то фики на прасе
Да ви кажа, хора, загубихме, защото сме нубове с Содек. Те се учим, че Дан, дан, дан,